Здравейте, мили приятели! Те са уникален метод, чрез който с силата на мисълта и акупресурна техника всеки един от вас може да промени живота си към по-добро. Тест, това е твоята енергийна сила. В следващите минути ви предлагам кратък модел на лечебен код за увереност в себе си. Вдишайте дълбоко и издишайте. Потупвайте акупресурните точки. Мислете единствено за настоящето и бъдещето. За вас ще бъде напълно лесно да постигнете успеха и щастието, които желаете и заслужавате. Защото вие сте продукт на вашия собствен начин на мислене. Мислете за успеха и ще имате успех. Мислете за красотата и ще сте красиви. Мислете за силата и вие сте силни. Мислете позитивно и животът ви ще се превърне в едно позитивно изживяване. Тези неща са вашата нова същност, новият ви аз, все по-силно и по-силно всеки ден. Сега вие се учите как да упражнявате тотален контрол над всеки аспект от живота си. Бъдете релаксирани, спокойни и овладяни. Вие сте една красива, интелигентна и значима личност. И всеки един ден, от сега нататък, вие все по-цялостно се превръщате в личността, която искате да бъдете в действителност. Вие сте уверени, спокойни, уравновесени, чаровни, оптимистични и непреклонни в решимостта си да извършите нещата, които искате и които водят към вашето собствено щастие. Повече няма да бъдете поробени от каквото и да е, от която и да е личност, от която и да е професия. Личността принадлежи на вас самите и вие владеете изцяло нещата. Дишайте дълбоко и издишайте. Благодаря ви! Възнамерявам днешния ден да е прекрасен. Усетете го и вие. Ценка Местанска.